Здравейте, ето ме отново и мен. Вече съм много щастлива, защото малкият Марк вече си е вкъщи. От понеделник си го взехме, изписаха го от болницата и така сме зализани в грижите около него. Днес е петък и Марки се чувства изключително добре. Вече с доста така зачервен, в смисъл порозовява кожичка, не както беше преди, с такъв жълтеникав вид. Както знаете, той беше в детската педиатрия, именно заради силно изразената жълтеница. Поради факта, че му беше много висок билирубина, а хемоглобина беше много нисък. Там беше подложен на лечение на фотолампа, на която седеше около 4 дена. Дори го чуваме в момента се обажда, се събужда. На фотолампа също така му бяха му вливани глюкозо-солеви разтвори и белтък. Докторките бяха изключително така мили, много добре се отнасяха към нас, родителите, които разбира се сме много загрижени за дечицата си. Всеки ден ни даваха информация и като цяло доста добро отношение имаха към нас и към децата. Аз всеки ден му носих карма. Не съм убедена, че са му давали само от нея, защото когато си го взехме в понеделник, той така имаше запек. Много трудно се изхождаше до тоалетната. По голяма нужда всъщност. Много трудно се изхождаше само веднъж на ден и то много трудно. Дори се наложи така термометърчето да влезе в употреба и така му помогнахме да се изходи до тоалетната. Но, слава Богу, смисъл тенцето вече се оправи и си ходи нормално по голяма нужда. Вече е добре. Преди, поради ниския хемоглобин, беше много поспалив, докато го кърмех, постоянно заспиваше и така като цяло имаше доста, беше доста унесен, докато сега е точно обратното. Сега плаче, много е гръмогласен. За първ път така му чувам толкова силно гласчето да плаче, да се сърди. Вече не заспива веднага, като го нахраня. Така гледа, заглежда се в мен, защото знаете, дечицата на тази възраст още нямат хубаво зрение. Но така в по-близки предмети, в мен, в баща си, в батко си, така се заглежда. И така като цяло не мога да се оплача, много ни е добро детенцето. Разбира се, колики го мъчат страшно много, особено за съжаление през нощта, когато така много-много не може да се спи. И аз и татко му сме на смени през нощта, ставаме. Така опитваме се да го успокоим. Слава Богу, има и ни вълшебни капки, както ние си казваме. Даваме му инфакол за тези колики и смятам, че има ефект от тях. Определено от няколко дни е малко по-спокоен през нощта. Дори когато бяхме на контролен преглед преди няколко дена при неговата лична докторка. Тя ни каза, че вече спокойно може да махне нощното хранене, защото сега ще ви го покажа, събуди се. Да може да махне нощното хранене, защото детенцето надава много добре. Беше надал за една седмица 230 грама, което е доста добре за новородено и затова каза, че при този темп на надаване спокойно може да махнем нощното хранене. И слава Богу, той не се буди на 3 часа, а се буди през нощта, прави пауза от поне 5 часа и всъщност пропуска едно нощно хранене. И може би от благодарение на тези капки коликите малко така понамаляха и успява да направи тази пауза от поне 5 часа през нощта. И ние с татко му успяваме малко да отдъхнем и да си починем. И така, като цяло, грижите около едно бебче са наистина много. Баткото и той си е вкъщи сега, свържи детската градина и ни е малко по-трудно, защото и той иска внимание и той иска да си играе някой с него, да го извеждаме на разходка.
И както много хора казват, когато бебето спи, майката и тя задължително трябва да спи, при мен няма как да се получи, защото аз трябва да обърна внимание на Алек. И така, като цяло определено ми липсва сън, но пък ще си го наваксам по-нататък, сигурна съм в това. Сега се наслаждаваме на тези хубави мигове на нашето новородено бебче. И сега ще ви го покажа, защото вече много се сърди. Сега ще ви го покажем, Марки. Ето го и него. Виждате го колко е сърдит. Да, мамо, я покажи какъв силен глас имаш. Да. Той след малко трябва да яде и затова сигурно е толкова сърдит. Сега ще отидем, ще го пробуем, да видим дали не е свършил някоя работа в памперса. Ще се нахраним и след това ще излезем на разходка. Ето, това е един от начините да го успокоим, поне за маничко. Това е нашия вълшебен шезлонг, който го успокоява, защото има вибрираща функция. И когато се опитвам да го приспя, го слагам на него и го пускам така да вибрира, което го определено го успокоява. А вече малко по-нататък, като поразне, има и ето такива забавления за дечица, които свирят. Ето тук се пускат. Разни песнички, мелодии. Ето тук така. Това свири. Също така има кабелче за MP3, което може да се включи и да му свири детски песнички. Това е от нас. Марки вече наистина е много гладен. Затова ще се видим някой друг път. Чао за сега от нас!